са против увеличаване на бюджета за отбрана, когато коментирахме 2% от брутния вътрешен продукт. Радвам се, че все пак еволюцията засяга в нейната така политическа мисъл, засяга точно една такава важна тема, като сигурност и отбрана. Защото това е големия проблем на нашето време – сигурността. И то не касае само България, касае не само Европейския съюз, а целия свят. Проблемите, които са в Близкия изток, на Западните Балкани, виждате какво се случва в страни с много по-големи ресурси и с много по-големи бюджети, като Великобритания. Цифри тази актуализация как трябва да звучи според вас? Цифри ли? Сега не знам откъде е извадила цифрата 600 милиона, но ние сме направили разчети, които сме изпратили. Това са разчети за бюджета за 2018 година. И Министерство на отбраната, и Министерство на вътрешните работи. Цифрата, която ние сме посочили за увеличение на бюджета за 2018 година е 300 милиона. Така че ми е много интересно от тези 600 милиона как точно са измислили. Заплатите на военните, най-вече на летците? Аз не искам да ги разделям най-вече на летци или на моряци или на механик-водачи. Разбира се, че включително защото в крайна краищата за редовия състав това е въпрос не само на мотивация, а въпрос на отношение. Когато един военнослужащ, защото един войник започва с 608 лева заплата, какво му казваш? Като му предлагаш тази заплата, която е ниска към съвременния стандарт на живот в България. Така че включва и това. Дали ще успеем да ги защитим, ще разберем, като започне реалното. Моля? Каква заплата? Тайна ли? Нека аз да не отговоря. На пилотите колко е заплата? Нека това да отговорят. Те имат желание. Но мога да ви кажа, че в някои от случаите, аз в петък бях на учение на специалните сили на българо-гръцката граница, на което присъства и гръцкия министър на отбраната. Съотношението между заплатите между нашите военнослужащи и техните, не искам да го сравнявам в пъти, но е в пъти в полза на няколко пъти в полза на гръцките войници. В същото време подготовката на нашите момчета от специалните сили, пък и на нашите пилоти, ако щете, не е по-лоша и качественото въобще не са по-лоша. Но ние не можем да разчитаме само на ентусиазма и патриотизма на тези хора. Трябва да покажем и отношението. А отношението се изразява, когато труда, който те полагат, рисковете, които поемат, бъдат оценени по-добре от самото общество. В крайна края всички разчитаме на тях. Добре, благодаря ви. Какво са летателните часове? Много ви моля. И в какво състояние в момента военната ни авиация? Какво състояние на военната ни авиация? Казах ви, вие всички знаете колко са самолетите, които са във въздуха. Има необходимост от допълнителни средства за резервни части, за двигателите, за КСА-тата. Така че за маслата вече казах. Достатъчно нужди има. Ще стараме по-етапно да ги удовлетворяваме. Но най-спешните... Конкретно кажете за летателните часове. Казахте, че ще ги увеличавате. Колко, кога, колко... Вижте, нещо конкретно кажете. Конкретното е това. Те могат да се увеличат, ако имате повече самолети във въздуха, на които тези хора да натрупват летателен опит. А защо не минете на опцията, както е в Словакия, Чехия, Унгария, абонаментно обслужване на самолетите, да бъде осигурен налета на всички тези самолети, а не по етап. Един път няма масло, другия път няма пиропатрони. Така е. Практика има положителна в тази посока, трябва да се използва. Но просто да кажа, че двата проекта трябва да се движат в външен смисъл. Новите изтребители и поддържане на 29. При осигуряване на повече летателни апарати, както се казва, ще има повече възможност новите пилоти да летат. Учебните самолети и така нататък. Това си са възможности, обаче те са свързани с... Докъде стигна ремонта с двигателите? Добре, връщам се, че ме чакат горе, колеги. Ремонта с двигателите, докъде стигна? Колко получихме? Два са получени към момента, но... Тоест общо стават 6. Общо стават 6, така ли? Етап по етап, Тоест общо стават 6.